Здравейте, приятели на блога Силен.bg. С това видео започвам обещаната от мен рубрика Mind, Body and Soul, която стартирам през месец октомври по случай първата годишния на блога в интернет пространството. Реших да направя такава рубрика, защото смятам, че от втората година на съществуването на Силен той трябва да се превърне в още по-добър сайт, да се издигне на по-горно ниво, да стане нещо по-глобално, сайт, в който да няма само неща за спорт, здравословно хранене и така нататък, а и много други неща. Някои вече ги започнах, рубрика за мотивация, тренировъчната система и предстоят още и още интересни неща. Рубриката Mind, Body and Soul е едно от тях. Виждате, че съм в цивилни дрехи, не съм по спортен екип и вече обясних причината за това. Рубриката не е плод на някакво мое желание за изява. Нямам такова. Както вече казах, не искам да се повтарям, но смятам, че с едни такива видеоклипове ще променя визията за блога и ще осъществя преминаването му на едно по-различно и надявам се по-добро ниво. В първото клипче от поредицата обяснявам защо избрах Mind, Body and Soul като слоган на рубриката. За който не знае английски, Mind, Body and Soul означава съчетаването на ум, тяло и дух. Мисля, че Mind, Body and Soul всъщност е олицетворение на самия блог Силен, тъй като на първо място Mind, моя ум, моята мисъл, моите знания, това, което непрекъснато чета и гледам да се усъвършенствам, се въплъщава в този онлайн проект, този сайт, този блог. Body е тялото, което аз използвам, за да показвам различни упражнения, да правя някакви тренировъчни програми, да се опитвам да се развивам. Това е тялото, върху което аз самия работя. И така да се каже, онлайн, в реално време, вие виждате какви резултати съм постигнал, как съм ги постигнал, аз поделям и всичко това, което се случва в Силен.bg. И Soul, душата, творчеството, разбира се, всеки един текст, всяко едно видео, всяка една снимка има елемент на творчество, без да претендирам да съм артист, просто дейността е такава. А и като се замисли човек, малко дейности в живота не са творчески. Навсякъде човек може да даде нещо от себе си, да измисли нещо, да погледне нещата през своя ъгъл, през своята призма. И аз лично смятам, че да се развиват паралелно ума, духа и тялото е изключително важно, ако иска човек да бъде успешен в която и да е област и да постигне нещо качествено. Защото в противен случай човечеството би стояло на едно място, не би имало никакъв напредък. Ако не се развива науката, ако не се развива чрез творчески подходи техниката и изобщо всички методи, и ако хората не се грижат за телата си, тъй като в крайна сметка тялото е опаковката, чрез която ние съществуваме. Нямам сведения и не е доказано, че без тяло ума и духът могат да съществуват. Нямаме такива сведения, както знаете. И в крайна сметка, защо ви занимавам с всичко това? Това ще бъдат в тази рубрика мои размишления по ето такива теми. Наистина ума, духа и тялото трябва да вървят ръка за ръка, да напредваме и в трите области, ако искаме да постигнем нещо хубаво.
Много хора забравят и оставят на заден план някои от тези компоненти, а това никак не е добре. Елементарен пример: защо ти е прекрасен ум, прекрасни творчески заложби, възможности, талант, ако тялото ти е слабо, болно и не ти позволява да се разгърнеш в професията или в това, което правиш. Мисля, че въпросът е риторичен. На такива теми ще говорим в тази рубрика. Надявам се да ви бъде интересно. Ще се радвам на вашите коментари или идеи и се надявам наистина с Mind, Body and Soul да изведа силен на едно още по-добро ниво. Всъщност, това, което искам да ви кажа, какво асоциирам с тези три понятия. Mind, ума, това символизира науката, знанието. Знаете, живеем в 21 век, в който знанието е достъпно. Т.е. стига човек да го търси, не разбира се в вестник Уикенд, на правилните места, човек може да се докосне, кажи речи, до всички постижения на съвременната наука, която за съжаление се развива предимно в западния свят, но това е положението. Бади, тялото, символ на силата, издръжливостта, здравето, wellness, идеята, т.е. всичко, с което се занимаваме на www.silenbg.com. И soul, душата, това са за мен две много важни неща. Творческия подход и визията. Без творчески подход няма как да се постига напредък. Знаете колко често в статиите си говоря за оптимизиране на хранене, оптимизиране на тренировки, на тренировъчни режими, на ежедневието на спортуващия. Това за мен наистина е много важно. И без него просто всички светим с отразена светлина и преповтаряме вече казани или написани неща. Второто важно нещо е визията, защото без визия, без един мисловен макет на това, което искаме да постигнем, просто няма как да го постигнем. Това е все едно да опитваш да строиш къща, без да имаш проект за нея. Да, ще направиш нещо и то може да се окаже дори невероятно, но това ще бъде плод на случайност. Да, това са нещата, които исках да споделя с вас днес. Не искам и да проточвам клиповете, да не стават вече като някакви философски беседи. Това е достатъчно за първия брой на рубриката Mind, Body and Soul. Очаквайте още следващи епизоди по различни теми, идеи и други мои виждания. Надявам се това да ви харесва. Поздрави и успех, бъдете силни!